радиото. Ето, така ще поставим. Добре. Така, първата тема, която е по-сериозна в този курс, е криптографията. И почваме от там, защото без сигурна комуникация нямаме комуникация на практика. Цялата идея на курса се гради около сигурността и ако нямаме сигурност, още от самото начало, ще имаме големи проблеми. Така, криптографията е за мен лично най-сложната лекция от този курс. В общи линии няма нищо по-сложно от криптографията за мен. Като цяло, лично аз, когато работя с криптокод, гледам някой друг да го е писал, някой, който наистина разбира от тия неща, и аз да не се занимавам с тия неща. Ще разберете до края на лекцията защо смятам така. Като цяло няма софтуер, който да смятам за по-сложен от това да се имплементира криптографски алгоритъм на какъвто и да е език, без значение. Тоест, аз може да пиша за кърнела на Linux, но в никакъв случай няма да тръгна да имплементирам криптографски алгоритми. Така го разбирайте. Така, по принцип, Петър Пенчев води тази лекция. Имаме нещо много важно тук. По принцип, с една лекция няма да научите какво е криптография, в никакъв случай. Идеята на тази лекция е да ви запознае с основните механизми, криптографски алгоритми, които има, с цел, когато казвам точно определен алгоритъм, вие отгоре-отгоре да се сещате за какво точно говоря все пак, по-нататък в следващите лекции. Тоест, да знаете, че има нещо там, което се грижи за вашата сигурност и да знаете отгоре-отгоре как работи. Очевидно, софтуера, който имплементира тия алгоритми, няма да го обсъждаме, защото това може да направим не един, но и два курса само за това нещо. Така че, тъй като не ни е целта криптографията на курса, просто я засягаме толкова, колкото да не ни се разсърди много. Така, какво е самата криптография? Криптографията е нещо много старо. Не, в момента я наричаме наука за скриване на информацията. Обаче на практика това нещо е още от вавилонско време. Не, изобщо не си говорим за нещо скорошно. Тогава е имало криптография. Не, хората може би не се е наричали точно криптография и може би не са осъзнали какво точно правят. Но още от тогава има известни данни за използването на начини за скриване на текста от трети лица, което си е криптография. Малко по-нататък, първият по-известен такъв странен кейс за криптография и този, който наистина е документиран добре, е Юлий Цезар. Е първият така сериозно разпространен кейс за използване на криптографията, като той е имал нужда да комуникира с своите легиони много сигурно, така че никой да не го разбере, и решил да измисли някакъв алгоритъм. Аз съм по-склонен да вярвам, че той просто си го е присвоил от някой, едва ли той е седнал да мисли криптографски алгоритъм, но да кажем, че тъй като той го е използвал, е именуван на него. Така, целта на криптографията е да имате един текст, нормален текст. Ето този на слайдовете, който вие да искате да превърнете в текст, който да наречем ненормален текст, който никой друг не може да разбере, освен хората, на които сте комуникирали някаква информация предварително, да кажем. В цялата лекция никъде няма да се спомене за Zero Knowledge Authentication и подобни неща. На практика има такава ситуация, т.е. има research, има и софтуер, който може да авторизира две лица без изобщо те да се познават и някога да са се виждали и да са си обменяли нещо общо, пароли, такива неща, но няма да го засягаме в тази лекция, защото много лошо ще стане. Така, plain text, който се превръща в криптотекст, сайфъртекст. Това са ни нашите важни неща. От plain текста, как стигаме до сайфъртекста, това вече зависи от алгоритмите, които ще използваме, методите за превръщане на този plain текст и аз това ще се опитам да ви обясня днес. Така, напомням, много важно, криптографията наистина е един от най-сложните
клони на математиката. И поради тази част, поради тази причина, хич не е нещо, което трябва да приемате така с като даденост и да се надявате, че всичко ще е окей. Много често имплементирането на криптографски алгоритми е изключително грешно направено от хората, които са го имплементирали. И това не е проблем на самите криптографски алгоритми. На практика 90% от грешките, които са се случвали предни години, да кажем, да се върнем от преди на 2005-та нататък, така да го кажем. Повечето от тези грешки са били свързани с грешна имплементация на криптографския алгоритъм, а не слабост на самия алгоритъм. Останалите грешки, да, алгоритмите са еволюирали все пак. От някъде са тръгнали. Ще видите след мъничко. При имплементация на криптографския алгоритъм, ако вие не разбирате какво точно правите, една минимална грешка може да доведе до цялостно счупване на криптографията, която вие използвате. Един такъв много интересен кейс е WPA, авторизацията на wireless мрежите. Там изцяло проблема със сигурността на wireless мрежите, като стигнем там, ще го разберете, е проблем на имплементацията на криптографския алгоритъм, а не самия криптографски алгоритъм. Друг е проблем, че са избрали слаб криптографски алгоритъм, но имплементацията, ако я бяха оправили, поне нямаше да е толкова зле положението. Така, тук с големи букви съм написал, не пишете сами криптография. Това трябва да го разбирате по два начина. Първият е, добре, седнете и напишете нещо, което имплементира криптографски алгоритъм, но не му вярвайте, преди то да бъде одобрено поне от 4-5 човека, които наистина разбират криптографски алгоритми, едно, и второ, езика, на който вие сте го написали. Много е важно това нещо. Проблеми с езиците бол. Една минимална грешка, представете си един off by one на C, може да ви доведе до на практика useless криптография. Това е безумно, защото тя е минимална грешка. Вие в едно масивче просто сте объркали мястото с едно и се оказва, че от тук нататък този cipher текст става чист plain текст за човек, който разбира какво пише вътре. Много често има грешки, свързани с това, които са, примерно, последните години най-често това им се случва на PHP хората. Някакси неочаквано за повечето хора в залата, предполагам. На PHP много често им се случва да релизнат версия и един, максимум два дни след това да релизнат втора версия, защото са счупили криптографията. И последните три години са счупвали, мисля, че 3 или 5 пъти беше нещо такова за релизите, които са пускали. Като това е за целия език, отделно за самите им библиотеки не искам да описвам. Има си changelog, може да гледате, да се смеете, да се радвате, да плачете, кой както го влече. Проблеми бол с самата имплементация. На практика неразбирането на математиката и примерно аз като човек, който не разбира много математика и много често използва калкулатора за прости сметки, не бих си повярвал на математика, която трябва да се имплементира, ето, как да ви кажа, няма да разбера формулите, пък ще трябва да напиша кода. Няма как да се получи много правилно. Кофтито е, че има много хора, особено студенти като вас, които завършват, казват, ние математика 1-2, там дис, всичко сме си го взели, 6, няма проблеми, ние ги разбираме тия неща. Нали? Няма проблеми, може да си ги разбирате, но преди това вземете и прочетете и тия книжки, които съм препоръчал тук. Applied Cryptography, Cryptography Engineering. След като ги прочетете, най-вероятно малко ще ви настръхнат козинките за тая математика, където може би разбирате и за начините, по които се имплементира криптография. Специално в Applied Cryptography има и доста хубави примерчета, плюс bad practices, какво не трябва да правите обикновено. Така.
Добре. Продължаваме нататък. Основните понятия, plain text, е чист текст. Тук си превеждаме просто думичките. Cipher текст е криптирания текст, като криптиране, с мъничко ще обясня какво е. Като Cipher текст е нещо, което трябва да приемем, че атакуващия не би следвало да може да прочете, да разбере какво пише вътре, т.е. от него да изведе plain текста по лесен начин. Ентропия. Ентропия е нещо много странно, обаче преди това винаги се пита всички ли сте наясни какво значи думичката рандъм? Някаква случайна дума. На практика рандъм е в компютрите се използва като случайен знак или цифра, което не е в C, е едно и също. Но да кажем, че случайен знак или цифра за по-лесно. Това е най-важното нещо в криптографията, да имаме достатъчно много случайни числа. И по принцип е хубаво да имате някой познат, който не е сутрин, като го видите и почва да ви говори за музика и 15 минути по-късно почва да ви говори за коли, след това за ядрена физика и след малко започва пак да ви говори за чалга и така нататък. Не е музика това. И така продължаваме нататък. Това е човек, който има доста добър entropy pool, защото може да ви генерира, да ви бълва супер много рандъм информация, когато си пожелаете. Ние в офиса имаме един колега, дето така сутрин може да ви говори за класическа музика и 5 минути по-късно, като го видите, може да ви говори за какво е видял в туалетната. Така че, достатъчно рандъм са нещата и не свързани, така че не да може да кажете, че тези неща наистина няма как да ги свързите. Така. Ентропията е на практика колекция от последователни рандъм знаци или цифри. Най-важното нещо там е големината на ентропията, т.е. това си го представете като storage за рандъм bits and bytes. Така, криптиране и декриптиране. Криптирането по принцип може да си го представите като... Да, сега. Предния път го обяснявах с вода, може и този път да пробвам. Криптирането представлява plain текста. Ако не е plain текста, ми е вода. Така, взимаме тая вода. Това ни е водата, която ние спокойно може да пием. След това в тая вода добавяме нещо, да кажем мастило. И отсветяваме тази вода. В момента, в който отсветим с някакво мастило, най-вероятно вече тая вода няма да става много за пиене заради мастилото. Така, тя ще бъде, да кажем, червена или по-тъмно синя, нещо такова. И ще съдържа някакви химикали, дето не можем да поемем. Това е нашия cipher текст. Боядисаната ни вода. Сега, криптирането представлява метода, по който ние изсипваме мастилото вътре в водата и тя се смесва. И това смесване на практика е криптирането. Декриптирането е, представете сега, че в същата тая вода, т.е. тая бутилка, почна да изливам през една цетка и тази цетка е специално направена да хваща единствено и само това мастило, дето съм сложил вътре в тая вода. И е така направено, че да ви гарантира на 102%, че след това може да си изпиете тая вода и тя наистина е чиста вода. Това е декриптирането, т.е. от тази вода с мастилото, да направим вода, която е изцяло чиста. Почистването на водата ние можем да вземем като метода за декриптиране на информацията. Сега, много е важно да не се бърка криптиране и декриптиране с архивиране и разархивиране. Многократно съм срещал това факт. Много хора просто виждат някакви данни там и казват, те са криптирани. Това има методи за архивиране на информация, които гарантират на водата, примерно, ако искаме да архивираме, ще я замразим, тя ще стане налеч, ще стане малко по-компактна, не така. Поне така казва физиката. Обратното ли беше? Добре, извинявам се. Ако беше лед, така. Ако беше лед, това нещо, ние щяхме да го разтопим и тогава ще да заема по-малко място. Така, съответно, тази вода просто се е сменила формата, но си е вода. Няма значение дали е лед или вода.
При архивирането вие просто събирате по точно определен начин информация, като пропускате достатъчно много неща, които не ви трябват и можете да ги възстановите базирано на контекста от двете страни на информацията, която четете. Механизмите за архивиране правят информацията нечетима отново, така както е Cypher текста, но с изключително лесен механизъм за разбиране с какво е архивирано и как трябва да се разархивира. Това не е криптиране на информация. Тоест, ако вие вземете две снимки, сложите ги в zip файл и после преименувате zip файла на, да кажем, txt, това по никакъв начин не прави тези две снимки криптирани. В никакъв случай. Другото нещо е, хората много често не разбират, че имате варианти на... снимките са много добър пример тук. Снимките по принцип, ако ги направим в най-простия им вариант, ще бъдат в битмап формат, което е един бит, който показва, един битмап, който показва на кое място, на кой пиксел, какъв цвят имаме. Това нещо, за него има много лесен готин метод за оптимизиране на това нещо, архивиране на тази информация и един от тези готини информации казва PNG, другия е JPEG. Тези неща вие сте ги виждали и от един битмап, който е 8 мегабайта, могат да ви направят един JPEG, който е 100-200K, което си е архивиране на картинка. Просто е на картинка, а не на whatever bytes. Така че картинката очевидно пак е видима. Не? Просто по друг начин трябва да се отвори. Така, подписването, така наречения цифров подпис, предполагам, всеки от вас има подпис, не, няма тук хора с хищчета. Знаем как се подписват хората в реалния свят и сме напълно наясно, че аз, ако видя снимка на вашия подпис, мога по снимката да ви имитирам вашия подпис, да позная къде сте натиснали повече, къде сте натиснали по-малко, пък има някакви хора, които могат да кажат дали сте били притеснени, като сте се подписвали или не. Така, съответно, подписите в реалния свят се оказват изключително несигурна информация. И все още ми е чудно как след като сме се развили толкова като общество, все още разчитаме на нормални подписи. Дори циганите могат да фалшифицират подписи. Безумно просто. Извинявам се, че така грешно се изразява. Не цигани. Дори хората, които нямат първи клас, могат да прекопират подпис. Така да ги дефинираме, защото има от всички раси такива. Така, в цифровия вариант на подписването има едни механизми, едни функции, които се използват, за да може да гарантирате, че дадена информация, дадена поредица от битове е тази поредица от битове и няма друга такава поредица, която да може да върне това другото число. Тази функция връща някакво число и това число е вашия подпис. Безумно смешно е да вярвате, че това може да ви защити много повече, защото естествено това е едно число, ако някой ви го вземе, и пак имате същия кейс. Разликата е, че много трудно някой може да генерира това число, т.е. да ви го прекопира един вид. Така. До тук с подписите. Следващото нещо е рандом генератора. Рандом генератора е тоя колега, разбирате, сутринта, пианото, след това саксофона, след това чалгата. Да кажем, че тия са подредени. По-скоро туалет на обяд. Разбирате ме на къде бия. Човек, дето може да генерира супер много непоследователни битове от информация. Пък как ще ги подредите си е ваш проблем. Така. За ентропията може да прочетете малко повече на Wikipedia. Сложил съм линкче. Така. Тук нямаше един слайд? Не, така. Добре, започваме с самата криптография. Така. Първото нещо е субституцията. Най-простата субституция е тази на Цезар, която е изключително простичка. Приемаме, че имаме азбуката английската. И ако направим най-простото нещо, кажем, че когато имаме предвид А, на практика ще изписваме F, това е отместване с 3,
тогава текста, който ще напишем, става доста труден за четене. Не така. Обаче, изключително просто може да се атакува това нещо, като просто разгледате текста, който се е получил, и пробвате върху една дума, една единствена дума от целия текст, пробвате да изредите всичките възможни варианти, като възможните варианти тук са колко? 26. Така, 26, да, броя на буквичките. Съответно, като го извъртим веднъж и сме готови с намирането на отместването, и след това и забелязвате, че атакуваме една дума, нали? Няма нужда да го правим по-сложно. Другото интересно нещо е, че това нещо е работило доста добре, защото ако Цезар в началото се събере всичките генерали и им раздаде по една цифричка, те между себе си могат да си комуникират, и той може да си комуникира с тях, като той, когато изпраща информация на един генерал и на друг генерал, информацията изглежда винаги различно. И докато не се усети някой да направи тази атака върху една дума, всички се опитват да разшифроват целият текст. Което да разшифруваме целият текст пак е възможно, просто 26 пъти трябва да повторим целият текст. Не? И да се надяваме, че по-бързичко ще оцелим съответната цифричка. Това е много лесен метод за имплементация, обаче, както виждаме, е изключително прост за атакуване. Тук нямаме нужда от статистика, но ще видите нататък, че статистиката е на практика един от най-лесните начини, за да атакувате криптографията. Така, втория метод за криптография се нарича шифър на виженер. Той е много красив. Много простичък. Вие пак имате подобна на Цезаровата субституция, само че имате и ключ за цялото нещо. И сега, какво ви трябва, за да може да разберете шифъра на Виженер? Трябва ви е тая таблица. Пати таблицата. На практика това е шифъра на Цезар с 26 пермутации. Това е таблицата. И това нещо е отгоре изместени наляво с едно всеки път всичките букви. Не, ако видите най-долния ред, ще разберете за какво става на въпрос. И най-горния да ги сравните. Така, сега как това нещо работи? Имаме буквичката А, имаме и ключ. Този ключ, това ни е буквичката L. И в случая ние какво правим? Отиваме ето тук, избираме буквата А, отиваме за ключа L и ни се пада буквата L. До тук, просто, нали? След това имаме буквичката Т и отиваме с ключа Е. Отиваме тук. Това е буквата Х. Оп, ето ни го. Сайфа текста става Х. И следващото нещо. Имаме вече буквата Т отново, но този път в ключа имаме М. Съответно отиваме на буквичката Т. Отиваме на реда М. И това ни е буквата F. Така работи Виженер. Много простичко. Идеята тук е пак отместване едно наляво или надясно, зависи как ще си го имплементирате за вас си. Но идеята е с отместване, използвате CodeBook, да го наречем, но не е баш CodeBook. Това е просто една таблица с кое къде отива по принцип спрямо ключа ви. И съответно това, което вие предавате обикновено е... Вие казвате на хората, с които споделяте информацията, ключа си. Като тук ключа какъв е? Някой разбира ли какъв е ключът? Два лимона и половина е ключът, така ли? Близо си. Някой друг предложение? Да, просто думата лемон. Да, това е ключа. Той се повтаря и продължава да се повтаря. При което шифъра на Виженер, колкото е по-къс ключа, толкова е по-лесен за кракване, защото по-често се повтарят буквичките. И съответно повторението в случая на криптографията е точно майка на знанието, защото колкото по-често си повторите кия, толкова по-лесно хората от другата страна разбират какво точно сте имали предвид. И една бърза атака отново върху една дума с вашия ки. В случая вие не знаете кия. И тук ще трябва да направите 26 по 26 пермутации. Ще стане по-бавно. Но това не го прави по-трудно за чупане. Просто го прави малко по-бавно.
Ако това нещо е било бавно, да кажем, Първата световна война, защото до такава степен са ни били развити технологиите, в момента това би било детска задача за кой да е телефон. Стига да сте си написали някакъв софтуер. Така че изобщо няма какво спорим. Тук това е лесно за атакуване. И един кофти трик на кофти атак вектор на тези субституции като цяло е, че дори без да разбирате какво има вътре в cipher текста, и това важи за повечето блок шифри, не за повечето, за всичките блок шифри, дори да не знаете какво пише вътре, ако знаете, че cipher текста днес е значил едно нещо, вие можете да го повторите утре, защото нито един от тези алгоритми няма механизъм да каже това нещо не може да се повтаря повече. Тази информация, този cipher текст вече е минал, той е невалиден. Такава информация нямате и изобщо не е заложена в тези алгоритми. Съответно, това нещо се нарича реплей атака и реплей атаките са най-опасни, примерно за военните, защото представете си, днес Цезар е казал на своя легион, еди къде си, атакуваме утре. И на следващия ден ги атакуват, но те са прехванали съобщението. И след два дни, отново, легиона получава абсолютно същото съобщение, само че този път не е от Цезар. И след два дни те атакуват отново, когато се получава, че някой ги чака. Не е много красиво. Реплей атаките са много неприятни. И сега, ако това нещо го прехвърлим малко по-напред в историята, една парола, ако... мен не ме интересува паролата. Ако вие зависите изцяло на cipher текста от тая парола, вие на практика зависите на абсолютно същото нещо, което е паролата. Тоест, аз ако мога да го видя този cipher текст, мога да ви го изпратя отново и така нататък. И паролата ви ще важи отново. Така, това беше Visioner. Следващото нещо е one-time pad-а. Как се каже? Върнан, да. One-time pad-а е на практика най-добрия начин за криптиране на информацията. При Visioner двете страни трябва да си споделят само един ключ и се надява този ключ да е достатъчно сигурен, достатъчно дълъг, за да им помогне на и по-дълго време да могат да си предават информацията криптирано. Това нещо се е доказало, че не работи и казах ви защо. Обаче има един друг трик. Представете си, че този key е безкраен и никога не се повтаря и вместо да и никога не ползвате ето тази таблица. Представете си, че тази таблица е безкрайна и знаците се повтарят, но непоследователно както тук, просто на рандъм фактор, не на случайен принцип, се повтарят знаците. Това нещо се нарича one-time path. Това са страници или книги понякога, пълни само с информация, която изглежда горе-долу по този начин. Това са само буквички. И вие прилагате вашия текст заедно с дадената буква и излиза нова буква, първата буква от вашия текст, да кажем А, използвате one-time pad-а, добавяте Z към нея и се получава друга трета буква. Тази трета буква е нещо, което ще изпратите. One-time pad-а винаги се създава в две копия. Едното е на този, който криптира и другото е на този, който декриптира с него. Така, информацията е криптирана тук, този вижда новата буква, която е дошла, вади от нея Z и получава вашата буква. Това нещо е най-добрият начин, обаче изисква изключително много дълги one-time padове. Това е бил основният начин за комуникация през Втората световна война, като тук аз знам за една много готина история. Англичаните решават, че трябва да могат във всеки един момент да изпращат информация на всичките си военни части
И по тази причина събират близо 1000 човека в едно хале и на всеки един човек му дават по един кош с топки. Все едно ще вадят топките за тото или за бинго. И в най-важното нещо, единствената работа на тия хора е да вадят една топка от коша, да записват буквичките или номерчето, което пише там и да я пускат в другия кош. По цял ден и след това обратно от този нататък. По цял ден. И така са генерирали рандъм неща. И това е било много дълго време, но пък за сметка на това си гарантирали, че one-time падовете ще бъдат наистина one-time пад. И когато аз ви дам на вас 300 страници one-time пад, аз ви напиша нещо, криптирано с one-time пада, ние започваме от първа страница. Аз започвам с първа страница, вие като дойде съобщението при вас, започвате от първа страница. Аз, когато свърша първа страница, директно я късам и по него време се изгаряли, което е най-практичният вариант да се унищожи хартия. И когато вие прочетете съобщението и вие скъсате първа страница. И следващия път аз като ви пратя още едно съобщение, така следващата страница и така докато ми свърши one-time пара. След което поръчваме от Amazon нов. Ще стигнем до там. Така. Съжалявам, малко съм болен. Така, рандом генераторите. Рандом генераторите, освен не такива рандом хора, готини хора, дето могат да правят всякакви странни неща в никаква свързаност. Рандом генераторите са едно от тежките неща за компютрите. Компютрите са много така аналитични машини. Те не могат спонтанно просто днеска да кажат аз искам да целуна оная мадама или пък е тая кола много ми харесва. Това не са неща, които компютрите могат да кажат. Те не са emotional, нямат как да кажа, ирационално мислене и за тях е изключително трудно да могат да кажат да генерират информация, която да бъде без никаква последователност. Поради тази причина, на практика имаме рандъм генератори, които на практика се грижат за софтуер, който се грижи за създаването на тия рандъм ефекти. И само да видя дали имам един слайд. Да, перфектно. Така, по принцип тези рандъм генератори имат много работа, свързана с външни ефекти. Примерно, има софтуери, които засичат слушат ви микрофона постоянно и тяхната идея не е да ви подслушват. Всичко, което се чува като шум наоколо, го използват, за да може да се включи това нещо към един алгоритъм за генериране на рандъм числа. Освен микрофона ви, проверяват, следват натисканията на клавиши, местенето на мишката ви, трафика по мрежата ви, въртенето на хард диска ви, въртенето на вентилатора, температурата отвън, температурата вътре, температурата на процесора, всякакви такива неща, които да кажем, хората си ги казва, абе да, то веднъж на вискост на ще вали сняг, примерно, през май. Но това нещо софтуера го приема като рандъм фактор, който ще влезе в формулата и точно в този ден съответно ще генерираме доста рандом числа, защото ще бъде тотално неочаквано отвън къде е 5 градуса. Така, освен това, рандом генераторите са доста неприятни, защото са лесни за атакуване. На практика шума не е чак толкова рандом, ако направите анализ на шума, примерно в МИ, той ще бъде с точно определен патърн през целия ден по времето на семестъра и след семестъра също с друг определен патърн и тия неща доста рядко ще се различават. По-често е това нещо да се повтаря. И колкото и да си мислим, че шума може да ни помогне за рандомизиране, на практика се оказва, че не е така. Четох при една година един много интересен пейпър за атака на рандъм генератор, където е струва примерно 10 000 долара, който използвал акустиката на стаята, за да провери, за да генерира рандъм числа.
и отделно още един микрофон за отвън. И се оказа, че хората просто сложили микрофони на същите места и атакували генератора до такава степен, че 98% от рандъм знаците, които рандъм генератора създава, те са ги познавали. Така че не, внимавайте с какво избирате за източник на рандъм числа. Така, по принцип, но, има някои генератори, които са изключително добри, които използват вече доста неща, които трудно се... трудно можете да ги предвидите тия фактори, като например има рандом генератори, които се опитват да следят времето. И сега времето, колкото и да се повтарят не, като сезони, на практика е доста трудно. Не. Ако беше толкова добре, синоптичите винаги щяха да познават и нямаше да имаме градушка с 100 000 коли ударени и така нататък. Не. Ще бъде много по-лесно. Но тъй като те не познават, очевидно това нещо е много добър вход за един компютър, който може да превръща тази информация в вече рандом знаци. Така, рандом генераторите основно се класифицират базирано на това колко ентропия имат и колко ентропия могат да генерират в единица време. Като единица време вече зависи от price range, който гледате. Така, в Linux специално рандом генератора е доста простичък. Първоначално се взима времето, когато се стартира компютъра. Което и ако си рестартирате по-често компютъра, е по-рандъм време. Не е очаквано всяка сутрин и всяка вечер, но примерно ако е в офиса, е вероятно трябва между 9 без 15 и 9 и 15 да си включвате компютъра, съответно тоя рандъм не си изчезва. Следващото нещо, което се взима е хард диск. Хард диска обикновено има въртящите си хард дискове, не SSD-тата. Главата им трябва да се отмести до определено място, когато вие четете файл. И ако приемем, че вие не сте секретарката на Еди кой си, дето единственото нещо, което прави е да играе солитари на този компютър, вие не отваряте един единствен файл през целия ден на този компютър, съответно от време на време главата се завърта и съответно това преместване се отчита като забавяне за доставяне на информацията и ето това забавяне пък се взима в рандом генератора. Освен това, network трафика, който върви по вашата мрежа, независимо дали това е Wi-Fi или кабел, това е трафик, който се анализира и се взима информация от, примерно, TCP стека, от ICMP забавяния и така нататък. Целият този трафик се взима, за да може да се генерира рандъмнес. Като очакване, нали, че Facebook ще ви праща достатъчно много рандъм снимки, за да може, нали, вие да генерирате, да имате по-голям рандъм фактор. Както казах, използва се клавиатурата и мишката, обаче, като се има предвид, нали, че по-голяма част от сървърите изобщо нямат клавиатура и мишка, или ако има такава, тя се ползва веднъж на високосна, наистина, то тогава клавиатура и мишка изобщо не ни вършат работа. И съответно се оказва, че Random и DevuRandom са два девайса, които са доста лесно изчерпаеми за изчерпаем източник на рандом информация. И ако те са лесни за изчерпване, това на вас ви пречи, защото ще видим по-нататък, примерно като ви обяснявам за TCP протокола, как това нещо афектира initial sequence number на пакетите и тогава, когато това число не е толкова рандъм, се оказва изключително лесно да атакувате TCP стека и да направите именно blind TCP spoofing и разни други такива атаки. Така, по принцип е хубаво, ако имате допълнителен източник на ентропия в хардуера си, като и на повечето процесори в днешно време имат някакъв малък рандъм генератор вътре в самия процесор. Как се използва той? На практика, тъй като информацията, която вие изпращате, нещо пропуснах секунда, ще
се върне на процесорите, Linux генератора използва и стартирането на командите, които на всяка една програма, която се стартира на вашия компютър, няма значение дали това е десктоп, лаптоп или сервер, времето, когато се е стартирала, паметта, която тя е използвала първоначално и примерно след 5 минути, и какво беше CPU времето, което е използвала самата програма, тези числа се използват, за да се генерира достатъчно допълнителна рандъм информация. И ако приемем, нали, че вие не стартирате една и съща програма абсолютно всеки път и не прочитате един и същ файл абсолютно всеки път, да кажем, че това ще ви генерира някакво количество рандъм информация. Така, да се върна на процесорите. Та процесорите вътре, когато им задавате някаква инструкция, тази инструкция в повечето случаи, особено когато говорим за x86, това е Complex Instruction Set, което означава, че една инструкция на практика се превежда до мултипъл други инструкции, които могат да се изпълняват на различни места. И процесора приема execution path-а на дадена инструкция и смята времето, за което тя се изпълнява на едното място, на другото място, и просто събира тия числа от различните инструкции и ви дава едно число. И вие, ако не изпълнявате една и съща инструкция постоянно към процесора, което никога не е така, никога не изпълнявате една и съща инструкция към един и същ, не към CPU-то си, ви генерира достатъчно допълнителна рандъм информация, не рандъм числа, които може вие да слушате постоянно от него. Тоест, докато той работи и вие му изпращате някаква информация, той ви генерира и рандъм числа отстрани, така да можете да си ги взимате. Така. Сега. Добре. Продължаваме нататък с хеш функциите. Има ли някой, който не знае какво е хеш функцията? Всички знаете какво е хеш функция, сигурно сте? Да, аз по принцип не знам, не. Но моята работа днес е да ви обясня и поне най-малкото да ви изложа, че знам. Така, хеш функциите представляват функция, която може да я подадете знак или поредица от знаци и тя да ви произведе едно число и това число да го кажем, че ще бъде уникално. Като имате два вида хеш функции, криптослаби и криптосилни. Криптослабите функции много често, когато им подадете друга поредица от знаци, които нямат нищо общо с първата, криптослабата функция може да генерира абсолютно същото число. Като, например, тук на слайда е показано, Джон Смит минава през хеш функцията и генерира число 0,2. И малко по-надолу, Сандра Ди, което е напълно друг стринг, минава през същата функция и на практика генерира абсолютно същото число. Криптослабите функции много често идват с допълнение, едно нещо, което се нарича collision avoidance част на хеш функцията. И идеята е, когато имате колизия между два стринга, хеш функцията да има някакъв лесен механизъм за създаване на, да кажем сега, 0,2 на практика ще бъде 2 стойности вече. И тук, зависимост примерно от втория знак или бройката на текущите килове, текущите данни, които ние сме сметнали, че отиват към 0,2, базирано на тази информация, ние ще добавим още информация в това число, да знаем, че там това число не отговаря на само един единствен key. Само секунда в IFC. Няма въпроси. Добре. Така, криптослабите функции не се използват очевидно в криптоалгоритмите. Някакси няма смисъл. В криптосилните функции не че няма колизии. Такова нещо като хеш функция, която няма колизии, няма, поне според математиците. Така че аз смятам да им вярвам на хората, защото не разбирам математика. И казваме, че криптосилните функции просто правят достатъчно труден алгоритъм за създаване на колизия. И защо колизията е проблем? Това е важното нещо да се разбере тук. Защото представете си, че аз имам парола, която е Джон Смит, и някой въведе парола Сандра Ди,
И те и двете се мачват на числото 0,2. И аз съм казал, ще използвам моята си хеш функция и просто ще проверявам дали е този стринг, дето са ми го дали, като мине през моята хеш функция, дава 0,2. Ако е 0,2, ще се пусна себе си навътре. И ако съм го направил толкова тъпо, се оказва, че има достатъчно много ситуации, в които може сега да е Сандра Дием, а утре може да добавим още 5-6 имена, които да намерим такива поредици от знаци, които като ги минете през тая хеш функция, просто ви връщат 0,2 и съответно влизате вътре в банкирането, в eBay, ePay и така нататък, Amazon и глупости, плащаме, взимаме пари, купуваме коли и така нататък. Затова ни трябват криптосилни функции. Така, хаш функциите, резултата им в повечето случаи, когато говорим за крипто хеш функции, резултата им ние наричаме обикновено сигнатура или signature, резултата от тия функции. Сега, тук долу съм изредил няколко такива криптосилни хеш функции, като MD4, не трябва да я смятате, че е криптосилна, но MD5 е криптосилна функция, въпреки че струва, да кажем, вече сигурно към 8-10 хиляди долара, за да направите колизия за съответна сигнатура от MD5. Защо казвам, че са криптосилни? Защото не можете те така просто на око ги щупите, в никакъв случай. Не можете да и с проста програмка да ги щупите. Трябва доста да си поиграете, по принцип. MD4 вече, например, MD4 на 486 беше доста стабилна хеш функция, която много трудно може да се намери с хардуера, който се разполагаше тогава, колизия. Сега обаче MD4 на да кажем Pentium 4, е напълно безмислена функция, от гледна точка на това, че на Pentium 4 горе-долу за ден-два може да намерите колизия с хубав софтуер. Ако направите по-хубаво софтуера, може би в рамките на текущия ден или в рамките на под 6 часа може да намерите колизия. И тук си говорим за хора, които наистина разбират какво правят и как да го направят. Така, MD5 от друга страна няколко дни е минимума, в общи показаното до момента е минимум от 24 часа, като за тия 24 часа ще си платите много, за да може да го изкарате. В рамките на 3 дни, пак казвам, под 10 000 долара ще ви излезе да кракнете, да създадете поредица от символи, които да мапват към абсолютно същата сигнатура. Така, SHA-1, SHA-2 и така нататък. SHA е името на алгоритъма, 1, 2 и така нататък е големината на ключа, който се използва за тези хеш функции. Като обикновено, ако искате нещо по-силно в момента, SHA-128-256 е вашия приятел в тази насока. Те са силни. MD5 е все още смятан от доста хора за достатъчно сигурен. Имайте пред, че доста от SSL сертификатите са все още подписани с MD5. Така че това нещо, докато не изчезне от там, MD5 си остава горе-долу стабилно. Дори тъпите хора от NSA също ползват MD5 все още. Така, сега, идеята на криптосилните функции, тук съм е написал задължително да направим транслация на поредица от знаци и тези знаци могат да бъдат в пъти по-големи. Представете си, примерно 1 гигабайт файл, прекарате го през MD5 функция и тя ви връща 32 чарактера, които казват, че са уникални. Трябва да бъде абсолютно същия 1 гигабайт файл, бит по бит същия, за да може, след като мине повторно на друг компютър, през MD5 функцията, да ви върне абсолютно същата поредица от 32 чарактера. 32 ли беше, сега ще ви излъжа. Да кажем, че някакво число чарактери. Така, това
прави MD5 удобна не само за криптиране на информация, за да може да подпишете даден файл. Като вие като прекарате през тази функция, получавате една сигнатура MD5, която като прекарате повторно този файл, би трябвало да бъде същата след това. Ако отидете на друг компютър, също би трябвало да бъде същата. Съответно, това нещо може да се използва за две неща. Едното е да проверите файла дали е цял, дали е същ, и второто дали е същия. Едното, ако не е цял, очевидно, някъде някой бит ще липсва или ще се е преместил. Ако не е същия, знаете, че някой е променял това файл. И съответно, ако вярвате на... Тук въпроса вече е яйцето и кокошката, на кое вярвате, на файла или на 32-та чарактера, които сте намерили от някъде. И сега, ако вярвате на 30... на групата от чарактери, а не на файла, очевидно вече файла не е това, което си мислите и ще го свалите пак. И пак, и пак. Така, на практика тези алгоритми са се използвали и все още се използват за сторването на паролите в Unix. Unix, Linux, MD5 все още на доста места се използва като основен механизъм за сторване на пароли. Като идеята е, че вместо паролата се сторва само тая бройка от чарактери, които връща MD5 функцията. И следващия път се очаква само вашата поредица от знаци, вашата парола, като мине през MD5 да ви върне този стринг. Това вече е малко атак вектора, който го има от другата страна. Друг проблем на хеш функциите е това, че колкото и да са сложни, колкото и са трудни за атакуване по принцип, има едно нещо, което се нарича Rainbow таблица. Rainbow таблиците представляват пресметнати N на брой вариации на символи, т.е. всички пермутации, трябва да кажем до 12 чарактера плюс спешъл чарактерите, като ги извъртите, ви създават някакви, примерно да кажем, 10 на 20 гигабайта файлчета. След това, след като ги имате тия, трябва да измислите просто хубав алгоритъм за обхождане на толкова голяма информация. RB дървета, B дървета и така нататък. Мисля, че сте ги учили тук или който не ги е учил, ще ги учи. Като намерите това, оттам нататък всичко е много просто. Не? Просто казвате, имаме и тая ша сума или тази MD5 сума и получавам, проверявате тя към кой стринг е била и готово. Прекомпютването на Rainbow таблиците едно време беше много скъпо, сега обаче на практика е доста ефтино. Имам пред, може да си купите няколко нода на Amazon да си решите проблема. Или пък при мен може да си ги купите да използвате моите спилта. И да си изгенерирате там, което ви трябва. Това нещо работи. Обаче, на практика мога да ви кажа, че вече не е нужно даже да го правите, защото всичко, което е до 10 чарактера, вече е изгенерирано. Има готови Rainbow таблици, просто трябва да се поразтърсите малко и ще си ги свалите от интернет. Много по-лесно е да свалите, примерно, 10 гигабайта от интернет, сигурен съм, че го знаете, отколкото да се опитате да платите, примерно, да кажем, 800 000 долара, за да си ги прекомпютвате. Освен това, ще ви трябва някой да напише софтуера за прекомпютването. И оттам нататък ще остане единствено сърча за тия данни. Което е също не толкова сложна задача, според мен. Така, всичките хеш функции са изключително зависими от входа. Съответно, някои от хеш функциите, зависимост, тук не съм ги изписал всичките, защото има доста хеш функции, някои от хеш функциите на практика забраняват special characters, което ви ограничава импута, който може да сложите. Други пък, за да имате трудна колизия, дефинират много сложен метод за генериране първоначално на тия чарактери на сигнатурата. Като симетрични блокови шифри. Абе някъде го видях и с слайдовете, имам информация за засоляването на хеш функциите. Сигурно по-нататък ще го засегнем, защото наистина го видях.
Така, тук е някакви въпроси. Някой? Нещо неясно? Да? One time пада, колко пъти е добре да се прилага? Ами името му съдейства, че веднъж е най-добре да го приложиш, защото ако го приложиш втори път, вероятността някой да се усети вече е 50% и се вдига с всяко прилагане. О, не. Реюзването на един и същ one time pad върху него си е много лоша практика, защото в зависимост от това как си го реюзнал върху същия сайт, имаш един plain text. И да кажем plain text е A, B, C, D. И имаш един one time pad, който отдолу е да кажем 1, 2, 3, 4. И всеки път да кажем ксорваш спрямо one time pad. Ксорваш, след мъничко ще го обясня. Ксорваш спрямо one-time pad-а. Първия път, като ксорнеш, ще получиш cypher-текст. Втори път, cypher-текста, като го ксорнеш със същия one-time pad, получаваш plain-текста. Тоест, ако го приложиш погрешен начин, и това важи за абсолютно всички механизми от тук нататък, ако приложите ключа, в случая one-time pad-а, n на брой пъти, вероятността той да влуши качеството на cypher-текста, е много, много, много голяма. Това на практика улеснява методите, статистическите методи за анализ на cypher текста. Защото прилагате едно и също нещо върху един и същ текст. Дори да бъде върху различен текст, едно и също нещо върху различен текст, просто имаме повторяемост. Статистиката все ще го улови. И сега за хората, които не вярват на статистиката, ще обясня нещо много просто, което е логично и сами ще се усетите. Във всеки един език има точно определени звуци, букви, които се повтарят по-често от останалите. Няма значение за какъв език говорим. Говорим си за говоримите езици. Няма значение дали е български, английски, френски, азербайджански и така нататък. Няма значение. Във всеки един език има патърнс на определени букви, които се срещат по-често. Сега си представете една книга и правим пълен анализ на тази книга, кои букви най-често се срещат в нея. Виждаме. Взимаме процентно това разположение. Сега взимаме cypher текст. И в този cypher текст правим анализ и гледаме същия процент да имаме на дадена буква. Тая буква, дето е със същия процент тук, ще бъде тая буква, която е със същия процент татък. Или близък процент. И това нещо се прилага как? Намират се близости, такива probabilities, склонности дадена буква да е еди коя си, след което като се намерят тия, се правят пермутациите от тях, което ще бъде примерно 20-50 пермутации такива и проверяваме с cypher текста и този cypher текст вече не е cypher текст, а е clean текст. Статистика, логика, печелят спрямо лошата идея да минем няколко пъти върху един същ ки. Много лоша идея. Така. Симетрични блокови шрифти. На практика това е доста често използвано нещо в криптографията. Това е нещо, което се използва най-често и към момента. Идеята е, че те са лесни за имплементация. Лесни за имплементация в хардуер, доста лесни за разбиране от хората и съответно, като са лесни, биха били полезни на повече хора. Идеята тук вече е какъв алгоритъм се използва и за всеки един от алгоритмите, как те създават информацията. Сега, алгоритмите, които в момента са стандартни, са Data Encryption Standard, DES, и другото Advanced Encryption Standard, AES. Тези двата са стандартите. Всичко останало, просто не го ползвайте. Така, идеята на тези шифри е да имате даден ключ. Ключа може вие да го ползвате, като за вас той да бъде парола. И с този ключ да обработите plain текста по такъв начин, че от cypher текста да не може да се изведе по никакъв начин plain текста, защото без ключа.
Няма значение какво точно се прави, без ключа да не може лесно да се атакува Cypher текста. И другото е от Cypher текста и Plain текста, двете заедно. Да не можете лесно да намерите ключа, който се използва. Това е кейса, в който застреляте този, дето в момента криптира. И той има ключа в главата си, да кажем. И получавате част от Cypher текста и част от Plain текста, или да кажем целият Plain текст. Обаче не знаете кия. И това е идеята на блоковите шифри. На практика се използват за енкриптване на хард дискове и разни такива неща. Повечето алгоритми използват, повечето софтуер в момента използва AES. Не знам, защото е по-лесно ли, защото беше по-малко CPU cycles, не съм сигурен. Така, имплементацията на блоковите шифри има различни системи. И тук ще ви разкажа за няколко от тях. Едното е Electronic Codebook, ECB. И другото, нататък са ви Cypher Blockchaining и тия другите ще ги разгледаме по-отделно. Мисля, че не всички съм ги извадил на слайдове, но няма и нужда. Ще схванете схемата след първите два. Така, преди да продължим, най-важното нещо от тук нататък е какво е XOR. Има ли някой, който не разбира този слайд? Надявам се, математика сте минали, където са байнари аритметиката, знаете каква е. XOR е на практика ексклюзив OR и ви дава възможност да направите тия 4 сметки. От А и Б да изкарате тия числа. Много красиво нещо и най-често готиното му е, когато имате 0 и 1 или 1 и 0, че ви ги обръща. И така, като го повторите два пъти XOR-а, той ви връща, ако ми имаме буквичката, имаме цифричката 0 и 1, двете, това ако го повторим два пъти, на практика ако го XOR-нем два пъти, ще се върне до същия си стейт. Ако го XOR-нем само веднъж, ще остане така както е. И за да разберете блоковите шифри, plain текста ви е тая картинка, мисля, че пингвинчето се вижда ясно, сега обаче за мъничко ще изгася. Така, за да може да разберете точно за какво става въпрос. Electronic Codebook. Electronic Codebook прави нещо много красиво. Подменя с определени кодове, с определен код всеки един блок, който вие му продадете. Обаче, тъй като с един и същ input и с един и същ key се променя този блок, на практика виждате, че бялото в картинката и картинката е квадратче на практика. Правоъгълниче, На всяка, където има бяло в пингвинчето, е заместено с един и същ патър. Не знам да го забелязвате, но е наистина един и същ патър. И това с картинката е най-красивото показно за ECB и неговата податливост на повторяемост на plain текст. Тоест, то е много красив алгоритъм, обаче, ако не ви е достатъчно рандъм plain текста, заедно с Kia, а пък Kia ви е малък обикновено с ECB, се получава ето това нещо. Данните ви, ако не са картинка, то тогава това ще е текст, който ще се вижда явна повторяемост и човек на око може даже да го разбие. Не, на око. Без да гледа кой знае колко много. Ще ви види каква част, колко ви е дълъг Kia и ще разбере нататък какво да прави. Така, Cypher Blockchaining и другите очевидно имат доста по-добър начин за криптиране, обаче не знам дали ви прави впечатление, обаче тук има няколко отявлени цвята. Това ако ви направи впечатление, веднага ще ви хрумне следващото нещо. Статистика. Да, тия хора много обичат статистика обикновено и статистиката обикновено чупи криптографията. Доста силно е в това отношение. Така. Сега продължаваме нататък. Това е 40, да изгасе така. Да. Някой ще заспия, да не заспияте много. Така, тук няма въпроси. Някой са джойна с моят ник Фарси. Браво на него, браво.
Добре. Така. Значи, продължаваме с как работят тия механизми за криптиране на информацията. Имаме един plain text. Plain text е поредица от знаци, които ние имаме наредени. Така, това нещо минава през нашата функция, която е Block Cipher Encryption. Защо Block Cipher? Защото хваща plain text и ви го разцепва на определени блокчета, т.е. всеки път работи с еднакво количество информация и прилага кия и ви създава cipher text. Decryption е по същото нещо, само че ги разменяте plain text и cipher text. И сега, ако приемем, че encryption методологията ни е най-прост XOR, то ние само XOR-ваме блокчето с информацията от кия и буквичките от блокчето с информацията от кия, получаваме cipher text. Без да имаме кия, тоя cipher text наистина е безумен за декриптиране. Така, ако не знаем и съответно алгоритъм. Това нещо става доста бързо и лесно, очевидно, обаче и атаката върху него е много ясна, нали, от предния слайд. Статистика и веднага сме го щупили. Така, затова по-често се използват Cypher блокчейнинг, има едни Cycle блокчейн, Cycle блок, какво беше, не чейнинг, няма значение, нещо Cycle беше. Идеята тук е малко по-различна. Освен паролата, която вие ще продадете, ключа, има и още една стойност, която се използва и тази стойност се нарича Initialization Vector. Това е тази стойност, ами поредица от рандом байтове, които ви трябват, за да може да с тях да ксорните plain текста. След това този текст, който се е получил, вие го подавате на Block Cipher Engine ви и той ви генерира заедно с ключа трето нещо, което вече е Cipher текста ви. И сега това нещо, тъй като е доста... това очаквате, че е достатъчно рандом като информация и резултата от функцията, която ви е Block Cipher Engine, го взимате и го ползвате за initialization vector на следващия блок, който вие ще енкриптваме. И така това продължава. И сега по принцип това нещо е хубаво, обаче зависи изцяло от пак plain текста ви, защото plain текста ви, ако има достатъчно много повторяемост, пак този шифър не може да скрие тази повторяемост. Тоест не може да създадете randomness само с initialization vector, примерно от 8 байта, да кажем. Ако на 8 байта разглеждате ви е блокчето на абсолютно всеки един на енджина ви, на практика имате проблем, защото максимума ви randomness е толкова 8 байта, която може да сложите допълнително. Така че много от алгоритмите предлагат възможност initialization вектора ви да става по-голям и по-голям. Така, начинът за предаване на initialization вектора зависи от метода, който се използва, дали ще бъде AES, DES или така нататък, но този initialization vector го имате също предаден заедно с кия, обикновено по някакъв начин друг вътре в информацията в cipher текст. Декриптването е подобно на encryption, само че наобратно. Ако погледнете encryption и размените plain text и cipher text и просто тръгнете наобратно, ще забележите, че е същата процедура. Така, Propagating Cipher Blockchaining. Сега предното нещо имаше проблема с импута. И ако имате много еднакъв импут, ще получите много еднакъв аутпут. И проблем. Това нещо, за да не ви преследва в живота, тук са направили друг трик. Взимаме изхода от криптирането, и това нещо отново го ксорваме с initialization vector. Повторно. И това го правим след абсолютно всеки един plain text, което вече прави доста по-рандъм. И пак има
статистически метод за анализ, но това е доста по-сложно, защото вече имате с два различни ключа. Предния път, като се питаше с един ключ, да не може да го повторим това и да изчитаем по-силно, очевидно не. Обаче, като го правим с два различни ключа, за всеки един блок по-отделно, и вече блоковете по-отделно по 8К, да ги кажем, ще бъдат по-малки и ще бъдат по-различни, получаваме доста по-рандъм информация. Декриптирането на информацията е пак по същия начин, но наобратно. Така, защо малко е тъпо явно картинката, не съм я песнял като хората, защото и двете са криптиране тук. Същото нещо, но обратно, само че да, прилага се отзад напред, разменяте plain текста и cipher текста, като на предната схема. Така, това са блоковите шифри. Още един остана каунтър. Това не са всички. В тая лекция няма как да ви покажа абсолютно всички начини за шифроване на данните, но поне някой от тях ще ви покаже. Така, каунтъра е малко по-странен, защото всеки път, забележете какво се случва. Вие създавате една поредица от информация, което ви е следното нещо, nouns. Nouns, тук си го представете, че ви е initialization вектора, т.е. същото нещо. Т.е. това е поредица от random байтове. Създавате тази поредица от random байтове и на всеки един блок вие му подавате и число, каунтър. Тия двете неща минават през вашия engine за криптиране и това нещо ви създава някакъв, да го наречем, keystream, не keystream е на следващите, да го наречем просто ciphertext, който няма значение. То е просто достатъчно random ciphertext. Идеята на това нещо е да се създадете с едно one-time path. Само, че той не е баш one-time path, защото се повтаря, има и разни неща, дето са аналитично ясни, не като каунтъра. И това нещо го ксорвате с plain текста и получавате cipher текста. До тук е всичко ясно. Сега обаче декрипция на това нещо е малко по-различно от всички останали, т.е. затова е този включен тук, защото декрипция му е отново криптирате същия анонс, със същата последователност на каунтъра, и след като сте получили cipher текста, го ксорвате с cipher текста от това, което наистина на практика ви е информацията и получавате plain текст. Странно е, но да. И забелязване, че тук ксор е изключително сложната крипто функция, но на практика той върши цялата магия. И ксор е наистина всичко, което се случва в повечето криптоалгоритми. Така, имате две неща тук, които са важни. Никога не се опитвайте да си улесните начина на имплементация на криптоалгоритма. Защото аз съм виждал това нещо, един познат решил, че ще имплементира, няма да кажа кой алгоритъм, и видял тук едни неща, дето, част от тая формула не ми трябва, тя е напълно безмислена. Чакай да махна, защото няма смисъл от нея. Която тая част на практика добавя рандомнеса в цялото нещо. Не разбирате какво е направил човек. Оказва се, че Джон Дарипър след това не му трябваше секунда да щупи абсолютно това нещо, защото той просто каза, това го знам. Така стават нещата, когато не разбирате какво трябва да се прави. Не го правете. Другото нещо е, когато ви трябва криптография, използвайте нещо, което те е добре прието. Примерно LibreSSL, OpenSSL, въпреки последните неща, които се случиха тая година, аз пак ви препоръчвам там да заходите, отколкото вие да решите да го направите, защото
Те не са един-два на човека, където го разбират това нещо, не са един-два на човека, където са писали по тия библиотеки и все пак са сгрешили. И аз лично, без да съм задълбал, не, да кажа специализирам криптография, не бих решил да им кажа на тия хора, вие в грешка сте тук. Аз мога да го направя по-добре от вас, то ще стане по-лесно. И то изглежда много добре, аз не мога да го счупя. Това, че вие не можете да се счупите вашия криптоалгоритъм, по никакъв начин не означава, че няма един, двама или 50 или 5000 човека, които могат да счупят вашия криптоалгоритъм. Да не казваме, че може да има, да кажем, 500 софтуера, дето само им дайте вашия cipher текст и те ще ви кажат какво пише вътре. Това не искам да си го мислите. Основното нещо, което трябва да излезе от тук е, че блоковите, симетричните блокови шифри дават на атакуващия информация, базирано на това колко ви е рандъм импута. Ако не ви е достатъчно рандъм импута, има някакви механизми той да бъде направен малко по-рандъм, но това няма да го защити супер много. Имайте го предвид. Тоест, когато си инкриптвате хард диск и използвате симетрични блокови шифри, независимо дали това е DES, AES и така нататък, ако информацията ви е достатъчно еднаква и паролата ви е достатъчно малка и кофти, да не използвам по-твърди епитети, това означава, че много по-лесно ще бъде атакувана информацията ви на диска. Сега, сигурно някои от вас са чели наскоро, че Apple казаха, бе, ние ще пуснем by default encryption на нашите телефони, след което и Google казаха, да, и ние by default ще пуснем на Android encryption на нашите телефони. Само дето никой не каза, не написа, не, точно какъв тип encryption ще сложи. И се оказа, примерно, че първата имплементация на Apple беше безумно ефтин AES за чупене. Имам предвид, че да, свалям ви информацията от телефона, слагаме на една машина, чакам 2-3 дена, знам ли кия и оттам нататък пей. Така че, какво знае атакуващия, тук имам предвид, как може той да ви атакува и как вие може да се защитите информацията, като добавяте по някакъв начин рандомнес на импута. Най-малкото. Така, симетрични поточни шифри. Някой иска ли почивка? Защото аз мога... Искате почивка? Ами добре, айде да направим 5-10 минути почивка. И след това ще продължим. Спирам стрима.